Но по отношение на Македония, проблема с карването на българите в консулството е в това, че трябва да се дадат квоти, защото там администрацията е разделена на квоти съгласно малцинствата. И съответно не биха си позволили властите в Македония първо да кажат официално, че в държавата има българи, и второ на тези българи да им дадат правото да управляват. Единственият проблем при Мицкоски е, че той забрави, че изборната кампания свърши, той спечели тези избори и сега не знае какво да каже. Но те много добре знаят, че няма как да бъде предоговорена преговорната рамка. Без значение договора с България дали ще бъде или не в момента, дали те ще го денонсират, преговорната рамка вече е включен този договор. Договор от Преспа и договор за добросъседство с България. В момента никой не спира Република Северна Македония по пътя към Европейския съюз, освен собствената и държава. Нищо друго. Българският отговор трябва да бъде изключително ясен, точен и агресивен. Трябва да бъде достатъчно колко ясен. Колко агресивен да бъде? Включително с изгонване на посланника на държавата. До край. В смисъл, ние трябва да покажем, че можем, искаме и защитаваме своите собствени интереси. Така както правихме 2017-2021 година. Тогава да сте чували за прибити българи, за запалени клубове. Не, а ние защо си мълчим, господин Сиди? Прекъсвам ви, но е важно. Защо няма реакция? Защото нямаме политици в България. Защото те не могат да се разберат за баницата, а какво остава да си говорим за някакъв бъдещ български национален интерес. Защото продадоха български национален интерес и Борисов, и Кирил Петков, за да могат да се харесат на посолството. Един е да не влезе в един списък, а другия да влезе в един кабинет на министър-председател. Това беше причината и никаква друга. Македония за тях е загубена кауза, нещо, което нямаха никакъв проблем с лека ръка да продадат. А Македония всъщност е кауза на онези, ето сега, само след няколко дни, е поредния 20 юли и Линден. Кауза на онези наши предци, които проливаха кръвта си по бойните полета на Балканите, за тая пуста същата Македония. Ако си изберем политици, които милеят за България, които отново вкарат тази тема в дневния ред на обществото, тогава ние можем да направим много неща. И когато отпочнат да отварят и да затварят главите една след друга, ние можем да кажем, чакайте, в основата, в преговорната рамка, са заложени двата договора. Договор за добросъседство с България и Пресманския договор, който в техните ръце е бъдещето на Република Северна Македония. Те имат два пътя пред себе си. Един е да спазят преговорната рамка, с която те се съгласиха, която включва договора за добросъседство, включва договора с Гърция, Пресманско споразумение и съответно включването на българите в консулството. Тези неща могат да ги спазват и да вървят напред. Втория вариант е да не ги спазват и да обясняват как, видите ли, всички други са виновни. И тук ролята на нашата държава, освен всички от тези неща, които може да поиска, пак казвам, спиране на предприсъединителни фондове до започване на реални преговори, защото в момента Европа налива пари по предприсъединителни фондове от нашите пари, от моите и от вашите пари, от парите на всички от тези, които ни гледат. Ние продължаваме да финансираме Македония през предприсъединителни фондове. Те не са пари, които идват някакси от небето, те идват от бюджета на Европейския съюз. За една държава, която очевидно не иска да влиза в Европейския съюз. Ето това щях да ви попитам на финала на нашия разговор. Това можем да поискаме веднага и незабавно. Докато не бъдат изпълнени условията по преговорната рамка, спираме предприсъединителните фондове. Например, ето ви нещо, което можем да заявим веднага. И тук въпросът е, иска ли Македония да влиза в Европейския съюз? По-скоро не, защото Македония продължава да бъде сръбски сателит, а сърбите продължават да бъдат сателит на Русия. Толкова е прост отговора, гледайки геополитиката и това, което се случва на Балканите.